Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на един въпрос, изпратен от Мердин Младенов, който е следния. Защо е трудно на пистата Енцо Идино Ферари, по-известна като Имола, да се завърне в календара на Формула 1? Значи, има много фактори, които влияят върху решението на шефовете на Формула 1 и собствениците на една писта за това дали тя да участва в календара или не. Специално при Имола на първо място стоят въпросите, свързани с финансирането на едно подобно състезание, което на времето беше Гран-при на Сан Марино. Сан Марино е съвсем близо до Имола, близо до Болоня. Така че първо трябва да бъде решен въпроса с това кой ще плати евентуалната такса за домакинството, защото собствениците на пистата Имола едва ли разполагат с ресурс от примерно 25 милиона долара, за да поемат едно такова домакинство. Приходите, които се получават, знаете, че съвсем не покриват разходите. Тоест, трябва в една подобна конфигурация. Зад Имола не стои държавата, не стои дори една голяма мултинационална компания, която да подпомогне състезанието. Така че, за да има подобно връщане, на първо място това трябва да бъде един ясен решен въпрос. На второ място трябва да бъде решен въпроса с конфликта с Монца, защото Монца продължава да бъде домакин на италианската гран-при. Сега последните успехи на Ферари може би започват да връщат публиката в състезанията, в които Ферари печели, но не е онази епоха на Михаел Шумахер и на Ферари, когато само на Ривация имаше 100 000 души. Просто нещата са се променили и ако има второ състезание в Италия, както беше на времето, пак трябва да се потърси формата и начина, по който то да се финансира. Иначе, следващите фактори, които имат значение, е инфраструктурата. Имала една от старите писти, аз изпомням, ужасяващи бяха условията, примерно стария пресцентър беше адски тясно, просто всичко беше много, много далеч от нивото, което има на останалите писти. Да, стария пресцентър беше разрушен, сега има нова инфраструктура, но пак условията са доста различни. Просто Имала в самия град, зад Падока е реката. Просто няма място как да бъдат изградени всички съоръжения така, както трябва да бъде направено това. Това са следваща група фактори. Не на последно място е географията на спорта, защото и новите собственици искат да развиват Формула 1 в целия свят. Искат да я направят достъпна за пазари, за дестинации, които са важни за спонсорите, които са важни за автомобилния бранш и не само за него. И затова сега се търси някакво ориентиране на градски състезания, на надпревари, които биха били по-евтини от една страна и по-атрактивни от друга страна, защото ето писти като Силвърстон, където също интереса, тъй или иначе не е намалял, то е изключителен, но те се задъхват да плащат таксите, които сами са договорили в крайна сметка за домакинство на Формула 1 и Ливърпул се ориентират към някакъв тип домакинство в Лондон. Така че това са факторите. Не е лесно една писта сама по себе си, тя може да е прекрасна, но да вземе отново домакинство на Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.